Има. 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 Топка. Копа. Топка. Копа. То. Токо. Червено кино. Добре, а какво има отгоре на леглото? Ралите, новите мори. Кон. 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 Моли. Добре, има ли още моливи? Или няма? Няма. Няма. Как се казваш ти? Как се казваш? Ели? Силно. Ели? Той е ученик. Ник. Тя яде жълт плод. Лака. Ако имаме мишци, ще трябва да живеем в дупка. Ако косата ни порасне чак до земята, някой може да я тъпчи. Я вижте сега. Какво е това? Мама. Една момиче взело чантата, а една жена пазалува зелен. Ще каже на тях. На твоите приятели? Да, защото не да стидат тези момичета, защото са лоши и не да са приятелки. Мама. Ние сме в трети клас и учим в 76-то ОУ Уилям Сърнян. Имаме много приятели и обичаме да играем на футбол. Гладен съм вече. Аз съм гладна. След малко идват мама и тати, спокойно. Кой ще ви вземе днес? Мама или татко? Мама. Мама? По-скоро тати. Браво! Браво, мамо! Браво, принцесо! Я кажи здравей. Мигей. Здрасти. Тати. Лети, пеперуда. Петруда. Диди. Диди. А тя защо ти е най-добра приятелка? Защото по-ми казва какво да правя. Това момиче казва, че е гаден. Обяда. Обяда е гаден. А какво са насипали за обяд, как мислиш? Грах. Грах. Какво пита майката? Майката се карала кучето, че е съборил вазата с цветята. После, като ги набрях уше, каже на големите. Ако те не ме чуят, ще каже на приятелките си. Ако и те не ме чуят, ще каже на възрастен. Ако и той не ме чуе, не знам какво ще правя. Какво има на морското дъно? Какво има тук? Разкажи ми. Има риби. Има риби, друго? Аз съм Божидар на 13 години от град София и съм първото дете на Яника. От малък много обичам спорта. Всяко лято имам възможност да карам уиндсърф. Всяка зима имам възможност да карам ски и сноуборд. Сега ми предстои кандидатстване след 7 клас и ще кандидатствам с рисуване. Аз обичам мама, аз обичам Яника и мама и тата.